Здравейте и добре сте дошли отново в моят канал. Казвам се Христина Димова и днес предстои да отворим следващото досие от поредицата ми за криминални истории от България. Предупреждавам, това видео се очертава да бъде по-дълго, защото освен че казусът е супер интересен, документите по делото, съдебните мотиви са с дължина над 150 страници. Постарах се, изчетах ги няколко пъти и пресях информацията, така че да намаля обема само с това, което ще бъде полезно за историята. Така че да започваме. Досие 012. Венцислав Караджов, полицаят, който уби родителите си. 15 май 2016 година. Пловдив. Двама възрастни родители прекарват спокойно неделната вечер в дома си. Те не знаят, че човекът, който след секунди ще застане пред прозорецът им с пистолет и с заглушител, не е случайен нападател. Не е крадец, не е наемен убиец. Това е собственият им син, полицейски служител. Човекът, който те са отгледали. След по-малко от 10 минути и двамата ще бъдат мъртви. А след това убиецът ще се опита да убеди всички, че в дома на родителите му е влязал неизвестен нападател. Това е една история за алчност, семейна война и едно двойно убийство, което ще раздели България. Двойно убийство в Пловдив. Жертвите са възрастно семейство, открито в двора на къщата им в квартал Смирненски. Венцислав Караджов е единствено дете на Божура и Цветан Караджови, родено от брака им. През 1991 година Венцислав завършва полицейското си образование в Пазарджик и започва работа в системата на МВР. По това време живее с родителите си, Цветан и Божура Караджови, в семейният им апартамент в Пловдив. Нищо не подсказва, че години по-късно отношенията между тях ще се превърнат в едно от най-тежките семейни престъпления в страната. На 22 декември 1997 година бащата Цветан Караджов купува парцел от 753 квадратни метра в пловдивския квартал Христо Смирненски. Имотът е закупен от негови познати, тъй като сделката е била добра. Именно върху този терен семейството започва да изгражда бъдещият им дом. Място, което години по-късно ще се превърне в основната причина за ожесточен конфликт между родители и син. След покупката започва строителство. В източната част на парцела е изградена двоетажна сграда, която официално е вписана като офис, но реално е била предназначена за живеене. До нея е построена малка едноетажна постройка, първоначално използвана за съхранение на строителни материали, а по-късно преустроена в жилище. Дворът е разделен на две части, с ограда и с врата. Мястото граничи с улица, ЖП линията Пловдив-София, зелени площи и подстанция на електроразпределителното дружество ИВН. След като продават стария си апартамент, Цветан и Божура Караджови се установяват да живеят в едноетажната постройка в задната част на имота. По това време отношенията между тях и синът им Венцислав са добри. През 1998 година кариерата на Венцислав в полицията претърпява обрат. След психологическо изследване, Институтът по психология към МВР установява, че той е психологически несъвместим с работата на полицай и малко по-късно е освободен от служба. Само година по-късно животът му се променя. През 1999 година Венцислав сключва граждански брак с Галя Караджова. Двамата се познават от години, тъй като са живеели в един и същи вход, а връзката им започва предната година, 1998. По същото това време двоетажната къща е почти завършена. Остават само довършителни работи преди новото семейство да се нанесе там. В началото на 2001 година Венцислав заминава да работи в Великобритания. Няколко месеца по-късно, на 21 май, се ражда синът на Венцислав и Галя. Година след това към него в Англия се присъединяват и жена му и детето му. Семейството започва нов живот в чужбина, но продължават често да се прибират в България. Доста голяма част от времето детето
на семейството е оставило в България поради здравословни причини и е било поверявано на грижите на дядо му, бащата на Каля, и на майката и бащата на Венцислав. След няколко години семейството се връща окончателно в България. През 2005 година Венцислав завършва висше образование в Техническия университет в Габрово. Годините, прекарани в Англия, му дават и друга професия и хобби. Там той усвоява занаята дърводелство. Инвестира в качествени инструменти и след завръщането си в България започва да работи по частни обекти заедно със свой колега. През 2012 година Венцислав се явява на конкурс, обявен от Министерството на вътрешните работи, и на 24 април 2012 година е назначен като инспектор категория Г, трета степен разузнавач в сектор противодействие на икономическите престъпления към ОДМВР Кърджали. На 13 февруари 2013 година е преназначен на нова длъжност, като конкретното наименование е заличено в съдебните мотиви и не може да бъде възстановено от публично достъпните източници. На 9 септември 2013 година Венцислав Караджов е назначен като разузнавач в сектор противодействие на престъпленията в отраслите на икономиката към отдел икономическа полиция при ОДМВР Пловдив. От 26 февруари 2016 година той заема длъжността разузнавач в група Търговия, селско стопанство, туризъм и фондове на Европейския съюз към сектор противодействие на престъпленията в отраслите на икономиката, отдел икономическа полиция към ОДМВР Пловдив. След като се завръщат от Великобритания, Венцислав, жена му и детето се нанасят да живеят в двуетажната постройка в семейния имот. В същия двор, само на няколко метра от тях, живеят родителите му Цветан и Божура Караджови. Те са се установили в едноетажната пристройка към къщата. В началото съжителството изглежда спокойно, но постепенно отношенията между двете семейства започват да се влошават. Венцислав настоява родителите му да му прехвърлят собствеността върху имота. Те обаче категорично отказват. Това към момента им е бил единственият дом и те не желаят да се разделят с него. Освен това са се притеснявали, че ако прехвърлят имота при живе, със собственик ще стане и съпругата на синът им. Те предпочитат един ден собствеността да се прехвърли изцяло на Венцислав, тъй като той им е бил единствен син, единствено дете. Вместо да успокои отношенията, този отказ поставя началото на един все по-дълбок конфликт между родителите и семейството на Венцислав. С времето спорът за имота става все по-ожесточен. Венцислав вече не се ограничава само с настоявания родителите му доброволно да му прехвърлят собствеността. Той поисква от баща си да подпише записна заповед, а през 2014 година предприема и съдебни действия срещу родителите си. Завежда гражданско дело, с което претендира да му бъдат заплатени направените от него разходи по строителството на семейния имот. Малко по-късно, на 6 октомври 2014 година, след пореден семейен скандал, Венцислав отвежда майка си при нотариус. Там тя подписва документ, в който заявява, че парцелът всъщност е бил купен със средствата на сина й и че реалният собственик на този имот е именно той, Венцислав, и че строителството на къщата вътре в имота финансово е било поето също изцяло от Венцислав. Въз основа на този документ по-късно Венцислав завежда ново гражданско дело срещу собствените си родители. Искането му е съдът да признае, че именно той е собственик на този имот. Пред своя адвокат Венцислав обяснява, че при покупката на парцела през 1997 година Венцислав не е носил документ за самоличност в себе си и за това баща му е бил вписан като купувач единствено формално, за да не се отложи сделката. С течение на времето конфликтът става толкова сериозен, че през 2014 година Венцислав, съпругата му Каля и синът им се изнасят от семейния имот. Тримата се настаняват в апартамента на майката на Каля, тъй като апартаментът по това време е бил свободен, защото майката на Каля е работила в Гърция. Въпреки преместването, Венцислав не прекъсва връзката си с имота, тъй като там остава немската му овчарка, за която той полага ежедневни грижи. Всеки ден
той отива до къщата, за да нахрани кучето. Именно тези ежедневни посещения го срещат отново и отново с родителите му, които продължават да живеят в същия двор. Макар вече да не живеят заедно, конфликтът между тях не стихва. Напротив, всяка среща между Венцислав и родителите му прераства в скандали, взаимни обвинения и заплахи. Напрежението ескалира до толкова, че през 2014 и 2015 година отношенията между тях вече не се изясняват само в семейния двор, а стигат и до полицията. Срещу Венцислав са подавани няколко жалби от родителите му. От своя страна, той и съпругата му също подават сигнали срещу Цветан и Божура Караджови. По случая са извършени множество полицейски проверки, а дори е образувано и досъдебно производство за отправени заплахи от страна на Венцислав към родителите му. Венцислав започва системно да записва с мобилния си телефон конфликтите с родителите си. Според мотивите на съда, често именно той провокира тези скандали, за да може да събира доказателства в подкрепа на жалбите, които пуска срещу майка си и срещу баща си, както и за своя защита по жалбите, пък които те подават към него. Записите не остават само в телефона му. Той ги прехвърля на личния си лаптоп, където създава папка с показателното име Гадовете. Копия от тях съхранява и на компютъра, който използва в служебния си кабинет. Според съда, Венцислав използва знанията и професионалния си опит, придобити по време на работата си в МВР, за да събира материали, с които основно да уличи баща си в извършване на престъпление. Междувременно съдебната битка за семейния имот приключва с неуспех за Венцислав Караджов. На 30 април 2015 година районният съд в Пловдив отхвърля иска му да бъде признат за собственик на имотът. Съдът приема, че твърденията му не са доказани и чрез представеното обратно писмо не може да установи, че именно той е бил действителният купувач на имота през 1997 година. Венцислав обжалва решението и пред окръжния съд в Пловдив, но и там претенциите му са отхвърлени. На 16 ноември 2015 година втората инстанция потвърждава изцяло решението на районния съд в Пловдив. Следва жалба и до Върховния касационен съд. Според мотивите на съда, именно тогава за Венцислав вече става ясно, че по съдебен път едва ли ще успее да получи имота. Това обаче не променя убеждението му, че той има право върху него. Следват действия, които според съда са насочени към това родителите му да бъдат принудени да напуснат дома си. Венцислав преустановява плащането на сметките за електроенергия, а в къщата умишлено са оставени включени електроуреди. Натрупаните задължения водят до спиране на електричеството в имота, което е бил сериозен финансов проблем за възрастното семейство. Били са натрупани сметки за ток за над 1000 лева. В същия период, според мотивите на съдът, Венцислав започва да проявява интерес към публикации в интернет, свързани с безшумни начини на убийство, използване на електричество за причиняване на смърт, отравяне с живак, отровни гъби и отрова за мишки. Съдът приема, че всички негови опити родителите му да бъдат отстранени от имота по юридически или фактически път се оказват бавни и несигурни. Като единствен син на Цветан и Божура Караджови, Венцислав знае, че след тяхната смърт ще стане единствен наследник на цялото им имущество. Според извода на съда, именно тогава той взима решението да убие родителите си. Започва подготовка. В един момент той се снабдява с пистолет с неустановена марка, използващ боеприпаси 9 на 18 мм, както и с заглушител за този пистолет. Като полицейски служител той има професионален опит в работата с огнестрелни оръжия. До 2014 година служебното му оръжие е пистолет Макаров, а по време на тренировките в МВР редовно са използвали боеприпаси от същият калибър. Според мотивите на съда, Венцислав е смятал, че използването на нерегистрирано оръжие и прикриването на следите му ще помогнат да избегне разкриване, но не е знаел едно нещо. Патроните 9 на 18 мм, произведени през 1983,
1984 и 1986 година са били доставяни единствено на държавни институции, включително на Министерството на вътрешните работи. Именно тази особеност по-късно се превръща в една от най-важните следи по делото. През март 2016 година майката на съпругата му се завръща окончателно в България от Гърция и се нанася обратно в собствения си апартамент, където към момента е живеело семейството на Венцислав. Налага се синът им да освободи стаята, която е ползвал до момента, и да отиде да спи при родителите си, за да има къде да спи майката на Каля. В същото време връщането на семейството обратно в двоетажната къща в семейния имот на практика е било невъзможно. Поред мотивите на съда, съжителството в един двор с Цветан и Божура Караджови вече е станало напълно нетърпимо. 15 май 2016 година, неделя. Това е единственият почивен ден за Венцислав след 6 работни дни. Венцислав прекарва деня със семейството си, съпругата си Каля и синът си. На пръв поглед нищо не подсказва какво предстои. Семейството разполага с 2 автомобила, закупени по време на престоят им в Великобритания. Лек автомобил, който обикновено управлявала Каля, и лекотоварен Citroen Berlingo, използван основно от Венцислав за работа и за ежедневните му пътувания. И двата автомобили са с десен волан. Късно след обед тримата се прибират в апартамента, където по това време вече, както ви казах, живее и майката на Каля. Около 19 часа Венцислав и съпругата му отново излизат. Поводът изглежда напълно обичаен. Предното стъкло на Citroen Berlingo пропускал вода и автомобилът трябва да бъде прибран в гаража на семейния имот. Покрай това трябвало да бъде нахранено и кучето. Навън вали силен дъжд. Зад волана е Каля. Когато наближават улицата, Венцислав слиза от автомобила на място, което не попада в обсега на охранителната камера, която била монтирана срещу семейният имот. Каля продължила сама. Прибира автомобила в гаража, нахранва кучето и след това се прибира пеша, без съпругът си. Според мотивите на съда, именно в този момент започва изпълнението на плана, който по-късно същата вечер ще завърши с убийството на двамата родители на Венцислав. След като слиза от автомобила, Венцислав се предвижва пеша към семейния имот от страната на железопътната линия. Носи със себе си пистолет с монтиран заглушител, зареден с 8 патрона. За да избегне охранителната камера, не използва централния вход. Вместо това влиза в имота от задната страна на двора. На ръцете си е сложил ръкавици, за да не остави отпечатъци. Той отлично е знаел, че по това време родителите му са в стаята, в която прекарват всяка вечер. Приближава се до прозореца. Отвътре има перде, а отвън мрежа против комари. Заради ограничената видимост леко прикляка, за да се прецели. През прозореца вижда майка си Божура, която се намира между масата и леглото. Според мотивите на съда, Венцислав преценява, че ако тя го забележи, може да потърси помощ по телефона. Затова стреля. Първият изстрел я улучва, но не я убива. Следва втори изстрел. След като вижда, че майка му вече не е в състояние да окаже каквато и да било съпротива, Венцислав се премества пред входната врата на къщата. Той знае, че вече родителите му винаги заключват. С метален лост или така наречения кози крак счупва стъклото на вратата. Шумът кара баща му Цветан да тръгне към входа, за да провери какво се случва. В момента, в който баща му се появява на вратата, Венцислав стреля. След като и двамата вече са тежко ранени и не могат да окажат съпротива или да потърсят помощ, той разбива входната врата и влиза в къщата. Вътре произвежда още няколко изстрела от близко разстояние. Първо стреля отново по баща си, след това се насочва към майка си и произвежда още изстрели. Накрая, след последните 2 изстрела, причинява първо смъртта на майка си Божура, а след това и на баща си Цветан. Общо са произведени 8 изстрела. Точно колкото патрона е имало в пълнителя на пистолета. След като се уверява, че и двамата са мъртви, Венцислав започва да заличава следите си. Разхвърля вещи из стаята, за да създаде впечатление, че е извършен грабеж. Металният лост оставя върху мивката, за да изглежда всичко като едно необмислено престъпление. След това напуска имота
от задната част. Разбива веригата на задната метална врата, взима катинара със себе си, а малко по-късно ги изхвърля в тревиста местност недалеч от къщата като част от инсценировката. Според мотивите на съда, малко след 21 часа Венцислав се прибира обратно в дома си. По-късно изхвърля пистолета, пълнителя и заглушителя на място, което така и не е установено по време на разследването. По същия начин се освобождава от ръкавиците, дрехите и обувките, с които е бил по време на убийството. Изминават почти 2 дни. Никой не подозира какво се е случило в къщата на семейство Караджови. На 17 май 2016 година, вторник, около 16 часа и 30 минути, съседка на семейство Караджови се притеснява, че не може да се свърже с Цветан и Божура. От 2 дни нито един от двамата не е отговарял на телефоните си. По съвет на своя приятелка тя решава лично да отиде до къщата им и да провери какво се случва. Влиза в двора от към железопътната линия. Още при приближаването към вратата забелязва нещо необичайно. Стъклото на входната врата е счупено. Побутва вратата и влиза вътре. Пред нея се разкрива ужасяваща гледка. Вътре лежат телата на Цветан и Божура Караджови. Шокирана от гледката, жената веднага излиза навън, обажда се на свои близки, а след това подава и сигнал на телефон 112. На място пристигат полицейски екипи от първо и второ районно управление в Пловдив. Започва разследване, което първоначално изглежда като разследване на жесток грабеж, но много скоро ще насочи вниманието към човек, който отлично е познавал както жертвите, така и самото место престъпление. След откриване на телата започват незабавни процесуални следствени действия. На 17 май 2016 година е извършен първоначалния оглед на местопроизшествието. От жилището и двора са иззети множество веществени доказателства, сред които гилзи, проектили, металният лост, използван за разбиването на вратата и на стъклото, отпечатъци от обувки, дактилоскопни следи, одорологична следа, парчета от противокомарната мрежа, мобилни телефони и други веществени доказателства. Изготвен е протокол за оглед и е извършено подробно фотографиране на местопроизшествието. На 18 май 2016 година са извършени отделни огледи на телата на Божура и Цветан Караджови. При тях са иззети откритите в телата проектили, натривки от ръцете и входните огнестрелни рани, както и дрехите на пострадалите. През следващите няколко месеца се правят множество медицински експертизи, събират се доказателства, изземват се вещи, както от работното място на Венцислав, така и от домът му, от двоетажната къща в семейния двор, както и от едноетажната пристройка, в която са живели родителите му. Изземват се служебните оръжия на Венцислав, за да бъдат изследвани, изземват се всички негови лаптопи, изземва се PlayStation 4 от дома му, вземат лаптопа от работата му, както и дрехи, якета, обувки, всичко това от дома на Венцислав. Правят се огледи на двата автомобила на семейството, претърсват се автомобилите за следи, като от единият автомобил от Ситроена са и взети и ръкавици, както и чифт маратонки на Венцислав. След един от огледите в служебния кабинет на Венцислав Караджов е иззета чанта за носене през рамо с намиращите се в нея вещи. В тази чанта той е съхранявал служебното си оръжие. След приключването на първоначалните огледи, разследването продължава с поредица от следствени експерименти. Първият следствен експеримент, който е проведен, разследващите проверяват дали металния лост или така наречения кози крак, собственост на Венцислав Караджов, се намира на обичайното си място в гаража му. При проверка е установено, че лостът липсва. Следват няколко експеримента и с лекотоварния Ситроен, който е използван от Венцислав Караджов. Също така са иззети и видеозаписи от
камери, които са в близост до имота, като на един от тези записи се вижда и преминаването на Ситроена. Разследващите проверяват тези записи, за да видят дали на тях се вижда Венцислав Караджов в колата. На 7 юли 2016 година е извършен и експеримент, с който се проверява твърдението, че лекотоварният автомобил е имал технически проблем и през уплътненията на вратите и от предното стекло е прониквала вода при дъжд. Още в началото на разследването на 17 май 2016 година от Венцислав Караджов са иззети и проби от ръцете и косата му за последващи експертни изследвания. В хода на разследването се назначават и няколко експертизи. Първата от която е тройната съдебно-медицинска експертиза на тялото на Божура Караджова. При аутопсията вещите лица установяват, че тя е получила 5 огнестрелни наранявания, 2 пронизващи и 3 с сляпо завършващи раневи канали. Според експертите, всички наранявания са причинени с огнестрелно оръжие, използващо боеприпаси с калибър около 9 мм. Особено важно е заключението, че изстрелът в областта на лицето е произведен от близко разстояние, което се установява по следите от опушване около входната рана. Според съдебно-медицинската експертиза, след изстрела в главата, Божура Караджова е изпаднала незабавно в безсъзнание, което изключва възможността да е изпитвала продължителни болки и страдания. При аутопсията не са установени други травматични увреждания на тялото, причинени по различен механизъм или с различно оръжие. Експертите посочват още, че към момента на аутопсията настъпилите послесмъртни изменения са съответствали на смърт, настъпила приблизително между второто и третото денонощие преди изследването. Следващата експертиза е тройната съдебно-медицинска експертиза на тялото на Цветан Караджов. При аутопсията вещите лица установяват, че той е получил 3 огнестрелни наранявания, всички са сляпо завършващи раневи канали и задържани в тялото проектили. Тези изстрели при него са довели до масивна кръвозагуба и остра кръвозагубна смърт. Вещите лица приемат, че смъртта при него също е настъпила сравнително бързо и при конкретните условия е била неизбежна. Експертизата установява още, че всички наранявания при него са причинени с огнестрелно оръжие, използващо боеприпаси с приблизителен калибър 9 мм. Изстрелът, причинил смъртоносното нараняване в областта на шията и гръдния кош, е произведен от упор. Според експертното заключение, разкъсването на голям кръвоносен съд е довело до бързо настъпване на смъртта, което по медицински критерии изключва възможността пострадалият да е изпитвал продължителни и мъчителни болки и страдания. Експертите приемат още, че към момента на аутопсията послесмъртните изменения съответстват на смърт, настъпила приблизително между второто и третото денонощие преди изследването. Тоест, по този начин с това изследване те доказват коя е датата, когато е било извършено убийството. Следва една от ключовите експертизи по делото, комплексната медико-балистична експертиза, която е изготвена от съдебен лекар и специалист по трасология и балистика. Експертите потвърждават, че Цветан Караджов е получил 3, а Божура Караджова 5 огнестрелни наранявания. От место происшествието са иззети 8 гилзи и 8 куршума, 2, които са намерени в жилището и 6 извадени при аутопсиите на двамата пострадали. Според заключението, всички те са изстреляни от едно и също оръжие. Експертизата установява още, че 2 от куршумите, които са поразили Божура Караджова, са преминали през стъклото на прозореца до входната врата. Първите 2 изстрела срещу Божура Караджова са произведени отвън през прозореца на спалното помещение. След това стрелите
стрелецът влиза в къщата, откъдето произвежда още 3 изстрела по нея. Последният е от близко разстояние и е насочен към главата. По отношение на Цветан Караджов, експертизата приема, че първия изстрел е произведен от счупения прозорец на входната врата, а след като пострадалият пада на пода, са произведени още 2 изстрела, като последният е от упор и причинява смъртоносното нараняване. След експертизите по делото, особено място заема и съдебно-психологичната експертиза, която е била изготвена с цел да бъде съставен психологически профил на неизвестен извършител, единствено въз основа на следите на местопрестъплението и събраните по делото обективни данни. Според вещото лице, което е изготвило този психологически профил, извършителят най-вероятно е мъж, по-млад от жертвите, българин със средно или по-високо образование, живеещ в Пловдив и добре познаващ дома и ежедневните навици на пострадалите. Експертът приема, че извършителят се интересува от огнестрелни оръжия и умее да борави с тях. В същото време анализът сочи, че стрелбата по хора вероятно е била първа за него. Като аргумент се посочва преминаването от първоначално организирано към по-дезорганизирано поведение по време на самото престъпление. Според експертизата, мотивът е свързан с личностно значим материален конфликт, съчетан с продължително натрупвано емоционално напрежение в отношенията между извършителя и жертвите. Вещото лице приема, че между тях е съществувала близка връзка и зависимост, довела до силен гняв, чувство за безизходица и желание за отмъщение. В заключението се посочва още, че решението за извършване на убийството най-вероятно е било взето под въздействието на силни отрицателни емоции, а не в състояние на пълно хладнокръвие. Като аргумент се сочат поетите рискове по време на нападението и допуснатите неточности при изпълнението му. Според психологическия профил, извършителят не страда от психично заболяване, има средна интелигентност, поддържа привиден самоконтрол, държи на социалния си статус, трудно приема унижение или загуба и при усещане за заплаха може да проявява както манипулативно, така и агресивно поведение. В отношенията си с околните е предпазлив, подозрителен и контактува с ограничен кръг от хора. Експертът прогнозира още, че след извършването на престъплението, извършителят би се стремял да запази обичайния си начин на живот и да се дистанцира от жертвите. Съдът тук обръща специално внимание, че тази експертиза не представлява психологична оценка на Венцислав Караджов, тя е изготвена като профил на неизвестен извършител. В хода на съдебното производство е изслушана и комплексна съдебно-психиатрична и психологична експертиза, която вече е за конкретно лице, за Венцислав Караджов. След проведено психиатрично и психологично изследване, вещите лица приемат, че Венцислав не е страдал от психично заболяване, не е бил лекуван в психиатрично заведение и към момента на престъплението е могъл да разбира свойството и значението на действията си, както и да ги ръководи. Според експертите, личността му се характеризира с ниска емоционална съпричастност, високо самочувствие, стремеж към доминиране и налагане на собствената воля, както и с ниска способност за самокритичност и реалистична самооценка. В заключението се посочва още, че при усещане за заплаха или противопоставяне може да проявява раздразнителност и гневни реакции, а установената по делото данни за конфликтните му отношения с родителите и поведението му след смъртта им съответстват на тези трайни личностови особености. След което се правят различни експертизи на намерения лост тип кози крак, след което са назначени и няколко съдебно трасологични експертизи. Този тип експертиза изследва отпечатъците на обувките, които са намерени на место престъплението. Намерена е една следа, която отговаря на обувка размер 46 или 47. Точно този размер
обувки носи и Венцислав. От него са иззети няколко чифта обувки от жилището му, както и от автомобила му Citroen, като е им от една марка обувки той е носил 47 номер, а от друга марка обувки е носил 46 номер. Знаете, че в различните марки има и разминаване. Както ви казах, още когато започва разследването, веднага са взети натривки от ръцете и от косата на Венцислав Караджов, като вещото лице, което изследва тези натривки, открива барутни частици и продукти от изгаряне на бездимен барут. Пред съда вещото лице коментира обяснението на подсъдимия, че барутните частици по него са останали от стрелба на стрелбище, което е проведена 5 дни преди убийството. Според експерта, подобна възможност е крайно малка, граничеща с невъзможност. Тоест, за да се случи това нещо и да останат такива частици 7 дни след като Венцислав е стрелял с оръжие, той на практика трябва да не се е къпал и да не си е мил ръцете. Тоест, експерта казва, че това е много слабо вероятно. Друго ключово откритие при иззетите доказателства и иззетите вещи на Венцислав е чантичката, в която той е съхранявал служебното си оръжие. По дръжката на чантичката са намерени микрочастици, които съвпадат с състава на капсулите на част от иззетите по делото гилзи. Същите тези микрочастици са открити и по мрежата против комари на прозореца, през който са произведени изстрелите. При всички иззети дрехи и вещи на Венцислав няма открити следи от кръв. Интересното е, че за тези микрочастици, които ви казах, че са открити по дръжката на чантичката, са намерени и по едно шушлеково яке, което принадлежи на Венцислав, но при претърсването на колата такива частици там не са открити, което според експертите означава, че Венцислав много добре е почистил автомобила си. При физико-химичните експертизи на дрехите на Венцислав, при 3 от дрехите не са установени следи от преминаване на куршум. При бяло горнище на Анцук с марка Adidas обаче експертите откриват увреждане, причинено от силно нагрят предмет, а около него капсулни микрочастици от изстрел. При изследването на веригата, която е иззета от задната врата на двора, е установено наличие на ДНК, но там е било смес от генетичен материал, така че те не могат категорично да посочат какво ДНК точно е имало там. Така че това отпада. Експертизата обаче потвърждава и един от най-важните резултати от предходното ДНК изследване – биологичният материал, който е открит върху бутилката с минерална вода и черната текстилна чанта, тази в която той си съхранява оръжието, съвпада с ДНК профила на Венцислав Караджов. Тук не уточних, че тази бутилка с минерална вода е иззета от дома на родителите му. Има извършена и химико-балистична експертиза, която определя разстоянието, от което са произведени част от изстрелите. Според вещите лица, един от изстрелите срещу Цветан Караджов е произведен от разстояние между 20 и 40 см. При Божура Караджова един изстрел е бил произведен от около 60 до 100 см, а трети от повече от 1 метър. Останалите изстрели по майка му са от упор. Следващото нещо, което проверяват по време на разследването, е именно твърдението, че причината онази вечер Венцислав и съпругата му да излязат от дома си е заради проблема с стъклото на автомобила им Citroen.
Те казват, че стъклото е течало, тогава припомням, че е валяло и силен дъжд. Изслушана е автотехническа експертиза на автомобила. Експертът извършва серия проверки, включително обилно поливане на автомобила с вода и тестове под високо налягане, за да установи дали в купето може да прониква влага. Според заключенията не са открити никакви течове или неизправности по оплътненията. Вещото лице уточнява, че не може да каже дали в миналото е извършен ремонт, но към момента на изследването автомобилът е бил напълно херметичен и не е допускал проникване на вода в купето. Другото важно нещо, което свързва Венцислав с убийството, е назначената криминалистическа експертиза, чиято задача реално е да определи какъв е ръстът на стрелецът. Според това по какъв ъгъл са правени изстрелите, експертите стигат до извода, че стрелецът е бил с ръст между 185 и 190 см. Защитата в този момент на Венцислав възразява, че прагът на входната врата е могъл да повлияе на тези изчисления. Съдът обаче не приема това възражение. Първо, че прагът е бил с незначителна височина, а експертът не е направил заключението си само въз основа на една следа. Напротив, ръстът е определен след анализ на множество различни обекти и следи, събрани по време на разследването. Към този момент вече ви става ясно, че това е дело, което няма преки доказателства, които да докажат вината на извършителя, а всичко трябва да се навърже единствено по косвени доказателства, но трябва да се навърже и да се възстанови цялото това престъпление с такава сигурност, че именно човека, който е арестуван, е извършителя. Тоест няма нито намерено оръжие на престъплението, няма ДНК доказателства, няма нищо конкретно връзващо това дело към Венцислав като извършител. Затова трябва да се намерят много косвени доказателства, които да свържат Венцислав към убийството на родителите му. След като анализира всички събрани доказателства, съдът стига до извода, че макар да няма преки очевидци на убийството и преки доказателства, по делото е изградена непрекъсната и логически последователна верига от косвени доказателства. Според съда, тези доказателства се допълват взаимно и водят само до един възможен извод, че извършителят на престъплението е Венцислав Караджов. Съдът отбелязва, че и според правната теория една осъдителна присъда може да се основава изцяло на базата на събрани косвени доказателства, когато те са надежни и изключат всяка друга разумна възможност. Първото обстоятелство, на което съдът отдава особено значение, е психологическия профил на неизвестния извършител, който е изготвен от съдебен психолог. Според мотивите, този профил е съставен единствено въз основа на обективните следи от местопрестъплението, без експертът да изхожда от това, кой вече е привлечен като обвиняем към самото дело. Съдът приема, че Венцислав Караджов напълно съответства на описания психологически профил. Защитата възразява, че експертизата е изготвена повече от година след убийството и след привличането на Венцислав като обвиняем. Съдът обаче не споделя това становище. Вещото лице подробно обяснява, че заключението е изградено единствено върху доказателства по делото и върху обективните находки от местопрестъплението, а не върху личността на конкретен заподозрян. Съдът се позовава и на комплексната съдебно-психиатрична и психологична експертиза на Венцислав. Според мотивите тя разкрива трайна отчужденост и силна враждебност към родителите му, извод, който според съда се подкрепя и от останалите доказателства по делото. Разпитана свидетелка по време на делото разказва, че е останала впечатлена от начина, по който Венцислав се обръща към родителите си, т.е. как говори той за тях. Вместо да използва думите майка и баща, той ги наричал безлично лицата и използвал предимно служебни
лични и професионални изрази. Съдът вижда същото отношение и в аудио и видеозаписите, които Венцислав е правил по време на конфликтите с родителите си, както и в многобройните жалби, които е подавал срещу тях. Особено внимание съдът отделя и на запис, в който майка му търси помощ след семейен скандал. Вместо да й откаже подкрепа, Венцислав използва ситуацията, за да събере доказателства срещу баща си. Включва телефона си на запис, подава сигнал до полицията и в последствие използва събраната информация в последващите съдебни спорове помежду им. Според съда тези действия показват не загриженост към майка му, а стремеж да извлече полза от конфликта между родителите си. В мотивите се посочва още, че при разговорите с съпругата, тъщата и сина си Венцислав Караджов наричал родителите си дъртите. Съдът обръща внимание и на поведението му след ареста. От изслушаните записи на свижданията не се установява той да изразява скръб или съжаление за смъртта на родителите си. Напротив, според съда разговорите протичат спокойно, често с шеги и със смях, като основната тема е разследването и действията на полицията. Едва по време на съдебния процес Венцислав започва да говори за родителите си като майка ми и баща ми. Съдът обаче приема, че тази промяна е демонстративна и не съответства на дългогодишното му отношение към тях при живе. Особено значение съдът отдава и на боеприпасите, които са използвани при убийството. На место престъплението, както ви казах, са открити 8 гилзи калибър 9 по 18 мм, произведени в различни години. 83-та, 84-та и 86-та година, като всички са произведени в оръжейния завод Арсенал в Казанлък. От официална информация, предоставена от производителя, се установява, че боеприпаси от тези партиди са доставени основно на Министерството на вътрешните работи. Допълнителна справка от ОД на МВР Пловдив показва, че именно това управление е получавало боеприпаси и от трите споменати партиди. Към 31 март 2016 година те вече са били официално изразходвани през служебни стрелби и не са предоставени на други физически или юридически лица. По делото е установено, че Венцислав е участвал в такива учебни стрелби и свидетели по делото разказват, че след приключването на тези учебни стрелби не е съществувал строг контрол дали всички раздадени патрони действително са били изстреляни и върнати. При претърсването на дома му, извършено само 3 дни след убийството, разследващите откриват патрони от същите производствени партиди, каквито са използвани при престъплението, както и гилза с същото обозначение. Защитата твърди, че тези боеприпаси са били придобити заедно с пистолета, личния му такъв Макаров, при покупката му като оръжие втора употреба. Съдът обаче не приема това възражение. Според мотивите най-същественият факт е, че само 3 дни след убийството Венцислав е разполагал с боеприпаси идентични с намерените на место престъплението. На тази основа съдът приема, че той е разполагал с такива и към момента на извършване на престъплението. Според съда това е още едно косвено доказателство, което категорично сочи към Венцислав като към извършител на това престъпление. Съдът отделя специално внимание на информацията, която е открита в личния лаптоп на Венцислав. Компютърът е предаден доброволно от съпругата му, която посочва, че е негова собственост, макар че понякога и тя да го е използвала. Това се потвърждава и от свидетелски показания, както и от откритата в лаптоп с име Гадовете. В нея се намират видеозаписи на конфликти между Венцислав и неговите родители. По време на съдебното заседание самият Венцислав заявява, че именно той е заснел тези записи с телефона си, а след това ги е прехвърлил на лаптопа. Поради това съдът не приема възраждението на защитата, че не е доказано кой е използвал компютъра.
Това е важно, защото именно от този компютър са правени търсения в интернет на теми, свързани с безшумни убийства, въздействието на електрически ток, отравяне с живак, смъртоносни дози отрови, отровяне през кожата, различни токсични вещества и други подобни материали. Според съда е от значение и фактът, че голяма част от тези сайтове са били на руски език. По делото е установено, че Венцислав владее руски език, което се потвърждава от свидетелски показания. Въз основа на всичко това, съдът приема, че Венцислав продължително време е проучвал различни начини за извършване на убийство, търсейки такъв, който да бъде възможно най-труден за разкриване. Другия важен елемент по делото е именно козия крак, който намират на место престъплението, както и липсата на козия крак от гаража на Венцислав. По време на делото е привикан свидетел, а именно колегата, с който Венцислав е работил с дърводелските материали. Този свидетел разпознава козия крак и потвърждава, че той е именно собственост на Венцислав. Съдът отчита и разговори, записани с специални разузнавателни средства, в които съпругата на Венцислав обсъжда именно козия крак и доказателствата, свързани с него. Допълнително значение съдът отдава и на обясненията на самия Венцислав, от които се установява, че той държи особено много на инструментите си и използва само качествени професионални изделия. Именно тази особеност е направила впечатление и на този свидетел, който по думите на съда е успял уверено да разпознае намерения кози крак. Поради това съдът не приема възраженията на защитата срещу извършеното разпознаване и счита, че то е проведено законосъобразно и представлява още едно косвено доказателство, свързващо Венцислав с местопрестъплението. След анализа на всички доказателства, съдът приема за установено, че намереният на местопрестъплението кози крак принадлежи на Венцислав Караджов. Допълнително значение съдът отдава и на следствения експеримент, при който е възпроизведен начинът за разбиването на вратата. Според мотивите, експериментът показва, че извършителят е бил с ръст приблизително между 190 и 195 см. При възпроизвеждането съдът лично наблюдава, че по-ниските статисти трудно достигат мястото на удара или не могат да приложат необходимата сила, тъй като са по-ниски. Тъй като Венцислав Караджов е висок 193 см, съдът приема, че и това обстоятелство съответства на останалите доказателства и допълва изградената от обвинението верига от косвени доказателства. Съдът отделя внимание и на това, че и на това как е било проникнато в имота, а именно от задната страна. Това според съда означава, че човекът, който е извършвал престъплението, отлично е бил запознат с имота, както и с наличието на камери от предната страна на имота, т.е. към централния вход. Другото ключово нещо е, че в имота, в двора на този семейен имот е имало две кучета. Немската овчарка, която е принадлежала на Венцислав, и по-малко куче, което се е намирало в задната страна на двора, също пуснато, което е било собственост на родителите на Венцислав. И двете кучета, според показания от работниците, които са работили в станцията на EVN в близост до имота, потвърждават, че винаги са лаяли, когато преминават непознати хора. Нея вечер не се чува такова нещо, което навежда на мисълта, че най-вероятно човека, който е проникнал, е бил познат на животните. Тоест нямало е никаква реакция от страна на кучетата. От всички тези обстоятелства съдът прави извода, че кучетата не са реагирали, защото в имота е влязъл човек, който са познавали добре. Според мотивите този извод се вписва в останалите косвени доказателства и сочи отново към Венцислав Караджов. Според
Съдът обаче най-силният аргумент е мотивът за престъплението. След анализ на всички свидетелски показания, документи и водени през годините производства, съдът достига до извода, че единственият човек, който е имал мотив да убие Цветан и Божура Караджови, е техният син Венцислав Караджов. В мотивите подробно са описани продължителните конфликти между него и родителите му. Имало е жалби от страна на родителите към Венцислав за заплахи за убийство. Родителите му също така са споделяли и на съседката, която ги открива след убийството, че се страхували за живота си поради окончателното решение на съдът, което отхвърля исковете на Венцислав. Особено значение съдът отдава на досъдебното производство срещу Венцислав за закана за убийство, образувано след сигнал на родителите му. Според мотивите, именно това производство води до временно отнемане на оръжията му и достъпа му до класифицирана информация, което допълнително е изострило отношенията между тях. И така, в делото свидетелстват над 90 свидетеля, разгледани са всички доказателства, видеозаписи, изслушани са всички свидетели. Съдът обръща внимание и на това, че Венцислав е оговарял съпругата си и тъщата си какви показания точно да дават. И тук сега ключовото е, че при първоначалните разпити майката на Каля дава показания, че двамата Каля с Венцислав на датата на убийството излизат двамата към 19 часа и се прибират и Каля се прибира първа, а Венцислав се е прибрал малко преди 22 часа. В последствие обаче тя променя показанията си и казва, че Венцислав през цялото време е бил в дома си. Но предвид това, че са използвани СРС-та, става ясно, че всъщност дъщеря и жената на Венцислав, както и самия Венцислав, са побутвали така жената да си смени показанията, защото работата не била добра. Пред съда майката на Каля обяснява първоначалната си версия с упражнен полицейски натиск и насилие. Съдът обаче не приема това твърдение. В мотивите се посочва, че записът на разговора и с полицейския служител показва спокойна беседа, при която самата свидетелка е поискала да разговаря насаме с полицейския служител. Основното й притеснение било дъщеря и да не разбере, че тя е опровергала алибито на Венцислав. Според съда записът потвърждава, че първоначалните й показания са дадени доброволно и отразяват действително случилото се нещо, т.е. това, което тя е видяла. Съдът анализира и записите от свижданията на Венцислав със семейството му. Според мотивите в тези разговори са били обсъждани събраните доказателства, вече дадените показания и бъдещето поведение на свидетелите. Съдът приема, че Венцислав, съпругата му и нейната майка са съгласували обща версия, според която той е останал у дома през цялата вечер. Особено важно за Караджов било тъща му да не се върне към тази версия и да оттегли първоначалните си показания, че е отсъствал между 19 и 22 часа. Затова съдът решава да кредитира първото описание на събитията на тъщата и достига до извода, че в часовете, когато са извършени убийствата, Венцислав Караджов не се е намирал в дома си, т.е. на практика той няма алиби. Съдът не приема и твърденията, че спрямо Каля Караджова, нейната майка и синът на Венцислав е бил упражняван системен психически тормоз от страна на полицията. Според мотивите, тази версия е била изградена след задържането на Венцислав и е обсъждана подробно между членовете на семейството. От записите, направени със специални разузнавателни средства, съдът установява, че Каля е давала конкретни указания на майка си и на сина си какво да напишат в обясненията си, какво да запомнят и как да го възпроизведат пред
разследващите органи. Съдът анализира и разговорите, свързани с посещението на сина в спешно отделение. Според мотивите и в този случай поведението на майката било насочено не към установяване на действителното му състояние, а към създаване на доказателства в подкрепа на твърденията за упражнен натиск от страна на полицията към тях. Съдът приема, че Каля Караджова инструктирала детето какво да казва пред лекарите и пред разследващите. В мотивите се отбелязва още, че от записите не личи момчето да е било в тежко психическо състояние заради действията на полицията. Напротив, то разговаряло спокойно, смеело се и е коментирало пред родителите си как се е държало по време на беседите. Според съда, единствените лица, които реално са оказвали влияние върху неговите поведения и показания, били собствените му родители. Записите показвали, че то се е притеснявало основно дали ще изпълни техните очаквания и дали ще повтори правилно предварително обсъдената версия, която е изградена от родителите му. Детето ми беше разпитано без мое знание и съгласие, без мое присъствие. Това са думи вкарани в устата на детето ми. На следващия ден в писмените обяснения на детето, където аз присъствах с психолог и от детска педагогическа стая, детето не казва нищо такова. И така, след всички тези доказателства, след всички опити Венцислав да изгради една защитна теза, да си изгради алиби, в крайна сметка не успяват, именно заради СРС-тата, които са използвани по това дело. Съдът приема, че престъплението е извършено с корисна цел. След окончателната загуба на гражданското дело, Венцислав Караджов вече нямал законова възможност да придобие семейния имот. Като единствен наследник на родителите си обаче, след тяхната смърт той автоматично става негов собственик. Според мотивите именно това е мотивът, поради който съдът приема, че убийството е извършено с цел придобиване на имота по наследство. Съдът приема, че убийството е извършено и с особена жестокост. По двамата родители са произведени общо 8 изстрела. Според експертизите всички тези изстрели са нанесени за много кратък период от време. В мотивите се посочва, че използването на целия пълнител, както и начинът на нападението, показват необичайна ожесточеност, надхвърляща необходимото за причиняване на смърт. Това са 8 изстрела. Според съда това разкрива и изключителна безпощадност и пълна липса на състрадание към жертвите. След всичко това идва моментът и за присъдата. След цялостната оценка на доказателствата, съдът приема, че Венцислав Караджов е виновен за умишленото убийство на родителите си Цветан Караджов и Божура Караджова. Съдът приема, че убийството е извършено с особена жестокост, предумишлено и с корисна цел, както и че жертвите са повече от едно лице и са неговите собствени родители. При определяне на наказанието съдът отчита като единствено смекчаващо обстоятелство чистото съдебно минало на Венцислав. За сметка на това са отчетени множество отегчаващи обстоятелства, начина на извършване на престъплението, квалифициращите признаци, както и събраните по делото данни за личността на Венцислав. Въз основа на всичко това, съдът признава Венцислав Караджов за виновен и му налага наказание доживотен затвор без право на замяна. Ето затова този случай ми беше толкова интересен, защото без нито едно пряко доказателство, което да свърже Венцислав с убийството на родителите му, съдът все пак успява с помощта и на разследващите и на всичките експерти да докаже чрез косвени доказателства, че именно той е извършителя. Защото в крайна сметка той е и единствения с мотив да извърши това нещо и единствения, който има професионалния опит да го направи по такъв начин, че да не бъде хванат. Да, преки доказателства няма, но виждате, че и чрез косвени може да се обрисува пълната картинка на едно такова престъпление, така че страхотна работа на разследващите по това дело, на експертите, на психолозите, на абсолютно всички. Според мен една отлично свършена работа. В този случай извършителя е
не професионалист убиец, но все пак професионалист от гледна точка на това, че той отлично е знаел как се провеждат огледи на местопрестъпление, знае за какво гледат, знае как да се предпази от това да не остави следи. Но колкото и да знаеш, както виждате, има как да те хванат, така че браво за добре свършената работа и браво за присъдата на съда. Това да убиеш собствените си родители, защото искаш имота, в който те живеят, е безумно. Не знам. Да отнемеш живота на хората, които са ти дали живот, ти си им единственото дете и в един момент, в крайна сметка, така или иначе ще ги унаследиш. И да искаш това да стане по-бързо, граничи с лудост. Откачено е, наистина. Това ми е честното мнение. Много интересен случай, интересен от гледна точка на това как в разследването навързват абсолютно всичко, дори разбират височината на извършителя. Това наистина силно ме впечатли и затова ми е един от любимите ми казуси до момента. Това беше историята на Венцислав Караджов. Това беше досие 012. Благодаря ви, че отново бяхте с мен. Ще се видим в следващото досие.